sprawy, gdy spoczniemy
Guarda, purtroppo per sentirlo, volete costruire. Oh,
неофициално. Излезна да вода службата, винаги обичам да кажа нещо от себе си. Кратко свидетелство или нещо, което съм мислил в последните дни. Малко ми е трудно много пъти да следвам списъка, коя песен след коя идва, но това се учи с времето. Това, което искам да разкажа, е малко това, което живее последното време, последните 2-3 седмици. На нашата, така да се каже, домашна група, преди 2 седмици си говорихме за един текст от Коринтияни, първа на Коринтияни, втора глава, където каза, че това, което Бог е приготвил за тези, които го любят, нито око го е виждал, нито око го е чувал, нито на човешко сърце не е идвало. И моите мисли бяха, че много пъти ние дори обичайки Бога, възлюбени от Бога, не можем да усетиме това, което Бог има за нас, тъй като сме толкова силно концентрирани в това, което е ежедневието ни, в парите ни, в работата ни, дори в приятелите си, в хората, които обичаме, че погледът ни въобще не е към Бога. Това бяха мои мисли. Аз просто ги споделих на групата и обсъждахме доста по тази тема. Не дълго след това, на мен ми се наложи да изживея това, което Бог беше вложил в сърцето ми, това, което чувствах, това, което усещах, това, което споделих супер на сърчета, тъй като пред мене се виждаше светлина, всичко ми беше супер, нова работа, ново място, нови възможности. Една седмица по-късно, аз разбрах, че фирмата, в която съм отишъл, фалира. И аз оставам без работа. И погледът ми не беше в Бога. И си казах и сега какво. Чувствам се сам, чувствам се изоставен. Защо на мене? Но има един стих от Псалм 139, който след малко ще четем, това е ответния прочит, който един ден Бог запечата в сърцето ми. Аз съм пред тебе и за тебе. И ти си в ръката ми. И моята надежда днеска е да излезна от тази зала, отличен от това, което влезнах. Защото бях съкрушен и влизам с надежда да Бог да ме утеши. Бог има приготвена трапеза за мен, на която трапеза иска да помаже главата ми с миро, да ми даде нова надежда и нови сили да продължа напред. Аз не знам какво ще стане в утрешния ден. Аз искам днес, като се надявам на Него, да уповавам на Него и да бъде Неговата воля. И призвам ми към вас днеска, това е моето кратко свидетелство за това, което живея последните 2 седмици, да гледаме към Него. Защото надеждите, мечтите, нещата, които плануваме, рухват много лесно. Но Бог е верен. И колкото и да е трудно, аз знам, че ще мина и през това. Защото винаги има надежда за него, в Него. Това беше кратко, което исках да ви разкажа за себе си. И сега ви призовавам да пристъпим към ответния прочит. Това е Псалм 139. Или ответния прочит 21. Ти познаваш седането ми и ставането ми, разбираш помислите ми отдалеч. Извинявам се много. Нека започнем от начало. Господи, отдал си ме и си ме познал. Ти познаваш седането ми и ставането ми, разбираш помислите ми отдалеч. Издирваш ходенето ми, лягането ми, знаеш всичките ми пътища. Защото преди думата е още не си,
пред мен и зад мен и си положил върху мен ръката си. Това знание е чудно за мен, високо е, не мога да достигна. Къде да отида от Твоя дух и къде да побягна от присъствието Ти? Ако взлязам на небето, Ти си там, ако си поселил през изгонията и там си Ти. И ако взема крилата на нозете си, на зората, извинете, и се заселя в най-далечните краища на морето. И там ще не може да правя, и хората да си мисля, ще ме държи. Ако кажа, поне тъмнината ще ме покрие, и светлината около мене ще бъде нощ. Самата тъмнина не скрива нищо от тебе, а нощта свети като деня. Тъмнината и светлината се защото Ти си оформил вътрешностите ми. Обвил си ме в утробата на майка ми. Ще се славя, защото страшно и чудно съм направил. Чудни са Твоите дела и душата ми добре знае това. Изпитай ме, Боже мой, познай сърцето ми. Опитай ме и познай мислите ми. Виж дали има в мене посъпителен път и в година. Сега, нека, тъй като имаше едно разместване в реда на песните и аз малко поемам задачата на брат Язи, нека сега да пеем. Аз ще вляза в портиците с хваление и това е песен номер 493 от Евангелските песни.
Днеска искаме да поздравим една сестра, Николина Дойче. Ако обича сестра Николина Дойче да излезе отпред. Всяко зло, защото който уповава на Господа, ще бъде в безопасност. Според записаното в Притчи 29 глава 29 стих. Искаш нещо да кажеш? Господи, благодарим Ти за сестра Николина, че си е призовал като опора на живота си, като свой спасител. Молим Те да я подкрепиш и да дадеш особена радост, дух на благодарност. Ти знаеш проблемите, тревогите и радостите на сестрата. Молим Те да укрепиш и да издигнеш. А също така Ти благодарим, че я познаваме и ние искаме да Ви кажем, че я обичаме, защото Ти си обикнал преди всички ни. Благодарим Ти в името на Христа. Амин. Ето и малко роза. И той да утеши сърцата ви. Изпратих с него и верния възлюбен брат Ионасим, който е от вас. Те ще ви кажат всичко за тук. Поздравява ви Аристар, който е затворен с мен, и Марк. Племенникът на Варнава. За когото получихте поръчка, ако дойде при вас, приемете го. И Исус, наречен Юст, от обрязаните, тези са единствените мои съработници за Божието царство, които са ми били утеха. Поздравява ви Епафраз, служителят на Исус Христос, който е от вас, който винаги усърдно се моли за вас, за да стоите съвършенни и напълно уверени във всичко, което е Божията воля. Защото свидетелствам за него, че се труди много за вас и за тези, които са в Лаодикия и Ярапол. Поздравяват ви възлюбеният Лука и Димас. Поздравете братята, които са в Лаодикия и Намфан, с домашната църква. И като прочетете това послание помежду си, наредете да се прочете и в Лаодийската църква. Онова, което е от Лаодикия, да го прочетете при вас. И кажете на Архип: внимавай в службата си, която си приел от Господа, да я изпълниш. Поздрава пиша аз, Павел, със собствената си ръка. Помнете оковите ми, благодата да бъде с вас. Амин. Амин. Нека се молим, нека особено внимание и усърдие да имаме в душите си народът на Украина.
Святий Велики Боже, ето ние сме събрани на спокойно, тихо място, без да бъдем притеснявани, свободни да изразим нашата любов и благодарност към Тебе. Благодарим Ти за това, че сме свободни да пристъпваме към престола на благодатта, който достъп имаме поради заслугите на нашия Спасител Исус Христос. Молим Те, дай ни Твоят мир, дай ни Твоята благодат, така че сега като Ти служим, да Ти служим с дух на истина и като слушаме Словото Ти, Твоята истина да прониква в нас, да ни очиства, да ни променя, да ни дава виждане за нашата отговорност като Твои служители, като Твоя църква. Молим Те, дай на всеки да развие дарбите на Святия Дух, които си положил в сърцето му, заедно с раждането от Духа. Молим Те за децата ни. Молим Те за учителите от неделното училище. Да им даваш благодат, да ги волят към Тебе. Моля Те за всеки един тук и всеки един, който слуша Твоето Слово днес в България и по света. Ние с особено внимание и загриженост представяме нашите брати и сестри от Украина и не само тях, народът на Украина в тези твърде трагични дни за този народ. Ние не можем нищо друго да направим, освен да Те молим да дадеш благоразумие на ръководителите на тази държава. Да дадеш мир и да предпазиш този народ от кръвопролитие, от повече кръвопролитие. Молим Те заедно с това за мир в земите на Израил, на Сирия и по целия свят. Молим Те с думите, които Господ ни научи да казваме: Отче наш, който си на небеса, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляб наш насъщни, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въведете в изкушение, но избави нас от лоша, защото е Твое царството и силата и славата. Брат Иван Кънев, тук ли е? Брат Иван Кънев, който е зет на покойния пастор. Брат Иван Кънев, току-що влиза. Брат Иван Кънев, коя беше любимата песен на пастор Симеев? 152. Тъй като на много от местата при вас няма духовни сборници с духовни песни. Но... Кой номер? Кой номер? Сега ще намерим като с новата номерация. Добре. Брат Иван Кънев искаше да си спомним за пастор Георги Севриев, който отминал този свят преди 38 години. Неговият девиз беше: Не бой се,
само вярвай. И нека тогава да намерим. Ще изпеем два стиха от песента 251. Тя няма да бъде изписана на екрана. Oh, yeah.
Него аз да служа. Амин. Но това да бъде желанието на всеки един от нас. Скъпи приятели, някъде, ако добре си спомням, началото на 80-те години на миналия век, Държавната администрация на България въведе така нареченият ЕСГРАОН, Единна система за гражданска регистрация и обслужване на населението. Вследствие на това всички българи получихме така нареченото ЕГН, Единен граждански номер. Много християни още тогава казаха, ето, започва се. Това, което е предвидено в книгата Откровение за един звяр, който ще упражнява такава власт на всички хора, като им се сложи пелек на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава, освен онзи, който носи за пелек името на звяра или числото на неговото име. Мисля, че през цялата история на човечеството силите на Сатана са се опитвали по един или по друг начин да контролират и да поставят ограничения пред вярващите, за да не могат да живеят точно така, както искат. Аз лично не съм сигурен, че точно това, този граждански номер, е такъв белег. Проблемът не е само в ЕГН-то. Прогресът в средствата за административното, информационното и търговско обслужване поставя някои въпроси. Въвеждането на цифровизирани лични и кредитни карти, картите за лоялни клиенти, интернет и социалните мрежи, мобилните телефони, очакваното въвеждане на електронна система за здравно обслужване. Всичко това не крие ли някакъв риск за свободата на личността, за контрол, тотален контрол на населението? Да, това създава удобства, но не дава ли възможност за създаване на регистри за неправомерно регулиране на обществото от определени групи хора? Това е въпрос. Аз не твърдя, че точно е така, но задавам си въпроса. Ние основателно може да се попитаме как хората, които се занимават с регистриране на тази информация, носят отговорност да не се злоупотребява с нея. И това е по-важно. Да не се злоупотребява с нея. Да, те носят отговорност пред закона. Но това като че ли ни дава достатъчна сигурност. Със сигурност може да кажем, че те ще бъдат предпазени от изкушението да манипулират хората, само ако имат страх от Господа. Защото изкушението на хора, които владеят такива регистри, които ги управляват и да манипулират, и да насочат населението в някакви посоки, да управляват сърцата им, защото те самите възприемат себе си като богове, е голямо. Голямо е такова изкушение. И църквата има особено важна роля да предупреждава всеки, който надига сърцето си като Бог, че ще бъде съден строго и безпощадно от единствено този, който може да се разпорежда със съдбите на хората. Ние можем да открием дори, че когато Библията става въпрос за преброяване на населението, защото има такива случаи, Бог е много взискателен към мотивите за такова преброяване.
Според книгата Изход от Мойсей се изисква да направите първо преброяване на пълнолетните лица от 20 години нагоре, при което всеки записан по този начин се задължава да плати данък на храма. Като откуп за живота си. Така е записано. Като откуп за живота си. С други думи, всеки се задължава да бъде отговорен лично за издръжката на Божието дело на земята. Но когато цар Давид предприема подобно преброяване, Бог го наказва. И въпреки това, че го е подтикнал към това, Бог го наказва, защото въпреки, че му е наредил да го направи, царят не разбира, че по този начин Господ го изпитва. Изпитва сърцето му. Изпитва неговата готовност да отдаде първо слава на Господа. И да предаде това дело първо на Господа и Господ да го управлява, а не той. Затова може да прочетете във втора книга на царете, 24-та глава. На няколко места в Библията се говори за една специална книга, написана от Бога, за книгата на живота. И това го чухме вече в онзи текст, който чухме още в началото. Книгата на живота. Ако можем да се изразим, Божият регистър на живота. Книгата на живота. Когато Израилевият народ се отдава на идолопоклонство в пустинята, а след това Мойсей се опитва да ходатайства за този народ, да не бъде унищожен, между Мойсей и Бог се развива един доста интересен диалог. Мойсей казва, Мойсей се моли: уви, този народ извърши голям грях, ако искаш, прости греха им, но ако не, моля те, заличи и мен от книгата, която си написа. А Господ му отговаря: който е съгрешил против мене, него ще залича от книгата си. Изход 32 глава, 32-33 стих. В последното видение на пророк Даниил той чува тази тържествена декларация на Божия пратеник за последните времена. От твоя народ ще се спасят през тези времена всички, които са записани в книгата. В посланието към филипяните апостол Павел се обръща към Еводия и Синтихия и Климент да работят за мира в църквата, така както са работили и в миналото. И казва: и с другите ми съработници, чието имена са в книгата на живота. Но най-честото споменаване на това понятие книга на живота откриваме, разбира се, в книгата Откровение. В нея се съдържа обещанието към всички, към всеки, който победи в духовната война, която водим, че Господ ще го облече в бели дрехи и че никога няма да заличи името му от книгата на живота. Края на духовната война на светиите ще настъпи с установяването на ново небе и нова земя, на Божието царство на земята, на новият Ерусалим. И четем: в него няма да влезе нищо нечисто, нито онзи, който върши мерзост и който лъже, а само записаните в книгата на живота на Агнето. Авторът на посланието към евреите пише с възторг: престъпих като хълма Сион, до града на живия Бог, небесният Ерусалим, при събора на първородните, които са записани на небесата, при Бога.
Цитираме всички тези пасажи от Божието Слово, за да си напомним сериозната тежест, която е дадена на Божия предвечен план за нашето спасение. Нашето спасение не е нещо, което може би евентуално, може би вероятно ще се случи. Желанието ни да се съпротивяваме на греха и да останем чисти от него в духовна битка са естествен резултат на спасението, което сме приели като дар от Бога. Ние нямаме право да мислим както се мисли в други религии, както за съжаление някои християни, псевдохристияни мислят, както и мюсюлманите мислят, че не се знае дали Бог ще ни приеме в рая. Това ще го разберем, когато отидем там. Нямаме право да мислим така. Ние сме спасени, защото Святия Дух ни е открил, че принадлежим на Бога и на Господ Исус Христос, че сме Негова собственост, откупени с кръвта на Господ Исус Христос. Тази кръв не е пролята така за някакви вероятно спасени хора. Той е бил определен за това от началото на света. И аз съм бил определен от началото на света за това. Предпочитам да съм собственост на Господа, отколкото собственост на който да е друг в творението. Нямаме никакво основание да се съмняваме, че нашите имена са записани в Божия регистър, книгата на живота на Агнето, още от началото на света. Така както определено Той да умре за нас, така определено ние, които вярваме, поименно да живеем в Него, за Негова слава. В края на посланието към Колосяните апостол Павел изрежда поредица от имена, един по-специален списък с имена на свои приятели и сътрудници. Това може да се нарече вече човешки регистър, регистър на един апостол. Но това не е регистър на сътрудници на държавна сигурност, не е и досиета на наблюдавани хора от държавна сигурност, а досиета в един регистър на сътрудници на апостол Павел с качествата на служители на църквата. Такива списъци, такива регистри, по-дълги или по-кратки, може да открием почти във всяко послание на апостол Павел. И четем на това място. Що се отнася до мене? Всичко ще ви каже любезният брат и верен служител и съработник Господа Тихи, когато пратих до вас именно за това, за да узнаете вашето състояние, в някои преводи за нашето състояние, и за вашето, и за нашето състояние, и той да утеши сърцата. Изпратих с него и верният възлюбен брат Онисим. Така започва въпросния списък с имена на сътрудници на апостол Павел. В това послание. Този списък е изключително ценен, защото съдържа за повечето от тях и кратки характеристики. В човешката история има безбройно много списъци от заслужили хора и герои, проявили се ярко в защита на някаква национална кауза и някаква друга обществена кауза. Има и много паметници, изработени от бронз, от камък, на която са записани имена на загинали във войните или пък на заслужили хора. Но по света няма други такива толкова известни списъци, като тези непретенциозни наглед. Поредица от списъци и от имена в посланията на апостол Павел.
те са известни по цялата земя, докъдето е стигнала, докъдето е стигнало Евангелието. Това е памет на църквата. Това означава, че говорим за паметен регистър. И то известен, запечатан в сърцата на вярващите по целия свят. Знаем ли нещо повече за тези сътрудници на апостол Павел? Кой и защо е записан в паметния регистър на сътрудниците на апостол Павел и на другите Христови апостоли? Още във въведението на това послание апостол Павел определя получателите на посланието като святи и верни братя в Христос, които са в Колоса. Има нещо много основно и важно, което ги свързва. Те имат привилегията да приемат и да пребъдват в благодата и мир от Бог Отец и от Господ Исус Христос, което се потвърждава и от пастирското благословение на апостола. Всички те са приели благодат и мир от Бога, чрез вяра в Господ Исус Христос, осветени и утвърдени във верност и любов от Святия Дух, според това, което четем още в началото на посланието. А в четвъртата глава, която беше прочетена днес, научаваме и някои индивидуални качества на всеки един от тези хора. Те са участници в общението и вътрешния живот на църквата, способни да изграждат връзки на солидарност и утеха, като Тихи, като Лука, изпитани във верност, като Онисим, и са участие в страданието на светиите, приели пълномощия от апостолите за служение и в други църкви, като Тихи и Марко, усърдни, трудолюбиви, духовно зрели, молители и ходатаи, които се съобразяват с Божията воля и познават нуждите на църквите, които имат виждане на работници за Божието царство на земята. Ето още малко подробности за някои от тях. Така, например, Аристарх не е само сътрудник на апостол Павел, той е и затворник. Ако можем да се изразим така. Има и имена на хора, които не са били затворени с Павел, но са имали достъп до него и са му помагали. На първо място Тимотей, макар че Тимотей за известно време също влиза в затвора. А също така племенникът на Варнава Марк, Исус, Юст, Епафрас, Лука, Димас. Както се вижда, някои от тях са били натоварени като пратеници до църквите. От друга страна, Павел не е познавал хората, много хора лично в Колоса, защото той там не е бил, не е ходил. Но е знаел името на служителят Архип и на домашната църква на Нимфана. Ако се пробваме още из посланията на апостол Павел и в книгата Деяния на апостолите, ще открием още интересни подробности за тях. Знаем, че апостолът е имал особена духовна близост с Тимотей. Той е разчитал на Тимотей. И в своите мисионерски пътувания, и като пратеник до различни църкви, като наставник на църквата в Ефес за определено време, и като помощник по време на своето пребиваване в затвора. Както казах, сам Тимотей попада за известно време в затвора и той пък съобщава, и авторът на посланието към евреите съобщава, че Тимотей е пуснат. Знаем за стеснителния характер на Тимотей, за неговите стомашни проблеми,
и същевременно за неговата преданост към делото на Божието царство. И апостол Павел пише до него цели две послания, за да го насърчи и да му даде ценни указания за служение. Марко или Йоан Марк е друга твърде позната личност. Най-вероятно той е авторът на Евангелието от Марко. Изглежда, че и той, като Тимотей, своята младост е бил доста плах, на моменти колеблив и непостоянен. Поради това в първите години от познанството му с Павел, Павел загубва доверие. Каза се, бе, той младеж не е за тая. Но именно в лицето на Марк можем да открием как Бог променя, изгражда и утвърждава хора, които го търсят с искрено сърце. Въпреки, че имат вътрешни борби, вътрешни колебания. И когато имат също така до себе си добри наставници, като Войчо му Варнава. Сам апостол Павел открива тази промяна в Марк и вече по-късно го приема като полезен сътрудник, на когото може да има доверие и дори като негов посланник, като негов пратен. В този списък откривам името и на другият евангелист Лука. Неговото поведение няма нищо, което да предизвиква загриженост у апостола. Това е човек с висока интелигентност. И той придружава апостола и като лекар, и като, знаем, като пътеписец. На него дължим Евангелието от Лука и Деяния на апостола. И той следва, Лука следва Павел верно, неотклонно, изпълнен с дух на мъдрост и мир. Неясно защо името на Лука е свързано с името на Димас. Димас. Димас е личност с противоречива характеристика. Тук това не личи в посланието към Колосяните. Но във второто послание към Тимотей научаваме неочаквано Димас ме остави като убит на сегашният свят. Искам в скоби да кажа, че проповед за Димас съм слушал именно от пастир Георги Синери, още на младини, понеже споменахме неговото име. И това се е запечатало от младежките ми години. Димас ме остави. Колко страшно. Колко тъжен край на една духовна кариера. Можем да се запитаме, ако бяхме живели в онази епоха, дали бихме искали да се наредим в регистъра на тези имена. И какво ли би писал апостол Павел за нас? Какво ли би посъветвал? Може би дори да няма забележки към нас. Той би ни казал това, което казва и на Архип. Внимавай в службата, която се приел от Господа, да я изпълниш. Да внимаваме службата, която сме приели от Господа. Съветът към Архим не означава непременно, че Павел е бил недоволен от него. Или че му напомня негови слабости. Това може би един приятелски съвет на по-опитен духовен наставник. Ние не знаем как Архип е реагирал на тази забележка. Дали с досада или с благодарност. Не знаем дали, когато е прочел това, не си е казал, ей, той старец Павел, там нека да си гледа, да е доволен, че още е жив. Какво се бърка в нашите цели? Или пък е казал, о, Павел, ето въпреки оковите, мисли
за нашата църква. Ние не знаем как реагирал Архип, но нека приемем този съвет за нас лично от Святия Дух чрез Словото. Внимавай службата, която си приел от Господа. Това означава на първо място да се запитаме дали имаме такава служба. Имаме ли изобщо някакво служение в църква? Ръководството на църквата изразява благодарност на всички, които попълниха анкетните листове, с които посочиха какъв вид служение биха се включили. И откровено казвам сега, как се топката е в нас, ние пък да ги огледаме, да видим кой какво желание има да служи и да можем да впрегнем цялата тази енергия и да я насочим, да използваме, да не я пропилеем. И трябва да ви кажа, че няма да е лесно. Но Бог да ни дава мъдрост. И на всички нас да разпознаваме дарбите си, да се насърчаваме от тях, да служим заедно. Без да се похаби това, което Святия Дух дава на всеки вярващ. Дарби за служение. Нека преодолеем своята нерешителност, стеснителност, слаба воля, инертност, егоизъм, и може би страх да не попаднем в порезрението на хора, които не ни мислят доброто. И гледаме много-много да не ги изпъкваме. Нека молим Бог да ни даде сила да се справим с грехове, които като че ли не може да преодолеем и заради които не се чувстваме достойни да служим. Нека го призовем с искрено покаяние и решителност да скъсаме с тях. Нека приемем благодат и мир от Бога чрез вяра в Господ Исус Христос, осветени и утвърдени във верност и любов от Святия Дух. Нека станем съучастници в общението и вътрешния живот на църквата, способни да изграждаме връзки на солидарност и утеха, да помагаме на светиите в техните страдания и да ги помним в молитвите си. И това с особена грижа на тези, които страдат заради вярата си. Нека проявим готовност открито и тържествено да поемем пълномощие от църквата за служение, като приемем да станем нейни редовни членове. И носим отговорност за нейното духовно и материално укрепване. Нека имаме виждане на работници за Божието царство на земята. Бог да ни благослови. Амин. Господи, на нас ни е трудно да схванем величието на този призив, който идва от сърцето ти. Ти всемогъщият, неизследимият творец на Вселената, Господар на всичко видимо и невидимо. Призоваваш ли да ти слушам? Молим ти, помоги с радост да отговорим на този призив, с решителност и с Твоята помощ да премахнем всички пречки за това. Благослови ни в името на Христа. Амин!
Драги брати и сестри, ето че и месец февруари изтече. Вие ще може да получите бюлетина с програмата на църквата за събитията на това място през месец март. Напомням, че всеки неделен ден на това място има редовни две богослужения сутрин от 10 и през март все още от 5 часа. Но вече от април ще сменим време. Във вторник младите се събират от 7 часа за общение и изучаване на Словото и прослава на Бога. В сряда сестрите на църквата се събират от 4:30 часа следобед. В сряда е молитвения час на църквата от 6 часа. Но да знам настоятелството. Ако ви се помогна? Не знам. Съм наясно дали ще има заседание. Ако има заседание, това ще бъде съобщено на шамета на настоятелството. По друг начин. Сега ще пеем. Може да се снабдите с февруарския брой на вестник Зорница. Той е много интересен. И потърсете, вижте, цената на вестника е толкова незначителна, че може да се каже, че почти не стане. Но все пак има цена. 30 години, нека да го кажа. Сега ще изпеем една песен, по време на която ще съберем даренията за Божието дело на това място. Ти вярвам на отците. Yeah.
Ще прочета няколко стиха от Евангелието на евангелист Марко, 16-та глава. И няколко стиха от Първо послание на апостол Павел към Коринтени, глава 11. След това се яви и друг, в друг образ на двама от тях, когато вървяха, като отиваха в едно село. И отидоха и известиха на другите, но и на тях не повярваха. После се яви на самите 11 ученика, когато бяха на трапезата, и ги смъмна за неверието и кървосърдечието им, защото не повярваха на тези, които го бяха видели възкръснал. Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари и разчупи и каза: това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и каза: тази чаша е новия завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Защото всеки път, когато пиете, когато ядете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. Затова, който яде хляба или пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Но да изпитва човек себе си и така да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие без да разпознава Господното тяло, той иде, яде и пие осъждане за себе си. Амин. Това, което ни казва Божието Слово, преди да вземем участие в Господната трапеза, е да внимаваме да разпознаваме Господното тяло. Вчера беше за религиозните българи празника за душници, един от многото за душници през годината. През това време хората отиват, почистват гробовете на близки хора, спомнят се за тях. Не знаят дали се молят за душите на мъртвите. Знаете, че ние не го правим. За нас всяко присъствие в Божието, всяко събрание, където Святия Дух присъства и Исус е между нас с своето обещано присъствие, е за душница за живите. Не за мъртвите, за душите на живите. Особено когато участваме в Господна трапеза. На трапезата Исус беше разпознаваем най-много от всички. В Евангелието на Марко ни се казва, че двама за малост го разпознаха чак когато седнаха на трапезата. И Лука в своето Евангелие обяснява тази случка по-подробно. Когато седнаха, той им се откри. Когато разчупи хляба и благослови им даде, те го познаха. Допреди това не може. Там на трапезата те го познаха. Марко ни казва също така в 14 стих, че се яви на останалите 11, когато бяха на трапезата. Забележете, когато бяха на трапезата. И те го видяха, те го разпознаха. Той ги смъмна. Тези два момента ги има винаги, когато вземаме участие в Господните трапези. Ние сме смъмрани от Святия Дух за много неща, с които се чувстваме достойни преди да вземем. За юдеите, юдеите вярват, че Месия, когато дойде, той ще установи един банкет, ще бъде на една трапеза. Сам Исус го казва дори това нещо. И книгата Откровение го потвърждава. Но ние знаем, че последното нещо, което направи Исус, което извърши Исус заедно с учениците, беше именно трапеза. Трапеза. Само че не е банкет в този смисъл. Малко трохи и разчупен хляб и чаша с вино. Ние вземаме заедно с вас този хляб и пиеме от тази глътка вино за нас. И това остава много малко време в тялото ни. Спомените, участието, вълнението, трепета. Те остават.
за дълго време в нас и може би достатъчно участие в Господната трапеза. Четох за най-старата синагога в западното полукълбо, поне не знам, може би пред Станислав ще ме поправи, 1731 година в един остров Куракао. И тази синагога е забележителна с това, че е действаща и равините всяка събота, когато имат събрание, разпръскват пясък на пода в началото на събранието. Този пясък напомня на евреите, че техните предшественици преди толкова години са преминали през пустинята от изхода от Египет към обещаната земя. И с този символ те се опитват да станат по-съпричастни с трудностите, но и с радостите от спасението, което те са преживели. За нас тези символи са прекрасен спомен за трудностите, за страданията на нашия Господ, но и за спасението. Само че евреите тогава имаха манна. Манна означава какво е това? Тъй като народът не знаеше какво е това люсполообразно вещество, те се питаха какво е това? Те бяха страшно очудени. Това е манна. Ние участваме и взимаме тази манна, този хляб и ние знаем какво е това. Ние сме преживели това, когато сме дошли при нашия Господ. И сега сигурно повечето от нас в това събрание ще участваме, ще вземем от хляба и от виното, само защото така сме свикнали, защото проява на благоприличие не можем да откажем сега другите какво ще си кажат за нас. Ако това е мотива, трябва да внимаваме защо си. Разпознаваме ли на тази трапеза тялото на Христос? Други, които нямат увереност, че греховете им са простени, че познават Исус като личен Спасител и Господ. По-добре да не се. Но трети, може би, когато започне раздаването, ще посегнат и ще дръпнат ръката си в неувереност, защото се чувстват недостойни, слаби, грешни. Нека всички да знаем, че тази трапеза е за нас грешни, за простените грешници. Не за супер свети, а за простените грешници. Но трябва да разпознаваме. Господ е реален в своето събрание на тази трапеза. Това ние вземаме от този хляб и от тази чаша и възвестяваме смъртта. Ставаме се причастни с това, което и Господ е направил за нас. И ние оценяваме дълбоко, и му се поклавим. Бог да ни благослови. Нека да се справи с това. Светия, благодарим ти за това, че ти се грижиш за нас, като си ни дал хлябът, храната, питието, всичко, което имаме най-голяма нужда в този свят. Ти благодарим, че можеш да ни получаваш относно кои са желанията, които ти отлагаш да ни даваш. Но ти си ни дал най-необходимото. Хлябът. И ние ти благодарим за него. Но ние не можем да не ти благодарим за хлябът на живота, за Господ Исус Христос. Божия талец, който проля кръвта си за нас. И ние не трябва да се връщаме в Египет или пустинята, за да преживяваме отново. Но ние очакваме една обещана земя, чрез вяра в тебе. Ти благодариме за скъпите капки кръв, пролени за нас, за нашите грехове. Господи, искаме да ти познаваме повече. Искаме да бъдеш в нашия живот в пълнотата. Пълнотата, която само ти даваш. Святи Душе, молим те да изчистиш онова, което е гнило, неудостойно и пошло, онова, което е от света. Всяка такава кал и прах от този свят. Молим те, чисти ни, благослови ни, да вземаме с трепетно и с радост. С вълнение, но и с хваление. Благодарим и ти. Слава и името ти. Амин.